Отборът на Ботев 2012 спечели турнира за купата на Националната аматьорска лига по баскетбол за сезон 2016-2017 година. В финала на надпреварата врачани се наложиха над Паляците с 94-76 точки. Двобоят се игра в столичната зала Овергас Арена. В отделните части на матча се получиха следните резултати: 26-21, 22-19, 22-18 и 24-18 точки. Най-резултатен за успеха беше резервата Христо Ангел с 19 точки. Цветан Георгиев завърши матча с 17 точки и 5 борби, а Павел Антонов добави 14 точки и 13 борби. За отбора на Палеците, който спечели сребърните медали, най-резултатен бе Филип Неделчев с 21 точки. На трето място в турнира се класира тимът на Сейнтс, който в малкия финал се наложи с 108-85 точки над кучетата от Младост. Отборът на Ботев 2012 спечели турнира за купата на НАУП без нито един загубен матч. Честито, спечелихте първо място в турнира за купата на Националната аматьорска лига по баскетбол. Какъв е коментара ви за цялостното представяне на отбора в този турнир? Благодаря ви. Цялостната оценка няма как да не бъде положителна, тъй като всичките матчове, които изиграхме в турнира, ги спечелихме. Естествено, имаше и по-тежки матчове, по-трудни, с по-малка разлика. На полуфинала успяхме да победим много силен отбор само с 7 точки, но като цяло оценката, разбира се, че е положителна. Нямаме загубен мач в турнира и съвсем заслужено спечелихме и купата. Двобоят срещу Паляците бе последният за този сезон за врънчанския баскетболен тим. Вече очакваме следващия сезон, готвиме се с селекцията. Естествено, очакваме и сблъсък за Суперкупата. Това е един турнир, който се провежда между шампионите на различните дивизии в страната и носителите на купи, но той ще бъде вероятно през септември. Според наставника на Ботев 2012 Христо Цветков, със сигурност за следващия сезон тимът ще бъде подсилен с нови попълнения. Естествено, гръбнака на отбора остава същия, както и в последните години. Имаме 3-4 нови момчета, които са доста качествени състезатели, които взеха и участие сега в турнира за купата. И те със сигурност ще продължат да състезават за нас през следващия сезон. Така че вече имаме осигурени нови качествени попълнения. Организаторите на турнира за купата на НАУ бяха подготвили и няколко индивидуални награди. Най-много отличия спечелиха баскетболистите на Ботев 2012. Павел Антонов беше награден за MVP на турнира, най-полезен състезател на турнира. Естествено, имаше и конкурси, те са традиционни за изпълнение на наказателни удари, изпълнение на тройки и завивки. При наказателните удари, така традиционно силно наше присъствие, всяка година ние имаме призьори в тази дисциплина. Тази година Зоран Ивановски спечели първото място, като не изпусна нито един изстрел от линията за наказателни удари. Аз се класирах на трето място на същия турнир. Последва турнира за изпълнение на тройки, където отново Зоран спечели по един доста категоричен начин. И в конкурса за забивки отново Павел Антонов се класира на второ място. Така че в трите турнира имаме призови места. След спечаването на първото място в турнира на Националната аматьорска лига по баскетбол, отборът на Ботев 2012 се изравни с Хелга по брой купи 2. По една имат съставите на Норт Уест и спортни настилки Zoom Design.